Добре дошли, Хаджи. Малка ли ви беше пустирята? Тук хората житни зърна броят. Той Хаджилък тръгнал да прави. Кой ще ме гледа в това време? Тебе те взима сина на чорбаджията. Ще зяпат. Тато, певица ме чака. Що ме за сватба? Жените са търпеливи. Стане ли глад, първо ще му разбия вратата. Аз може и да не я облека. Какви ги говориш? Нещо много лошо става от татъка Балкана. Къде колете? Господи, позволи ми да съчетая тия твои чеда. Чумата да ви поради! Един да не останеш!